Ако ме питате за матча с добро, ако ме питате за сезона, минорно. Слабо се представихме този сезон. Допуснах някои компромиси и така се случи, че класирането ни е незавидно. Но стегаме здраво редиците за следващия и гледаме напред. Кой беше най-големия компромис, който е трябвало да направите? Много компромиси направих. Къде трябва да здравите отбора най-вече? И в средата на терена, имаме и в защитата. По всички линии трябва да имаме сериозни попълнения, за да можем да бъдем конкурентно способни. Днес играха много млади футболисти. Ще разчитате ли както винаги на школа? Да, определено да. Имаме много добри деца. И Стефан, видяхме и Китан, видяхме малкия Семерджиев, Яни. Имаме добри деца, на които трябва да даваме шанс и съм сигурен, че те ще ни се отблагодарят. Видяхме, че давате и съвети на някои от тях да ги възпитате в духа на Славия, разбира се. Да, така е. Аз държа децата, които са от нашата школа, да им бъде даден шанс, да имат възможност да се изявят. Някои от тях повечето са в юношеските национални гарнитури, в младежките. Дай Боже, скоро да видим и в първи отбор. Доста имена се изписаха във вестниците, поне за това кой подписва с Славия. На какви футболисти ще се разчита за селекция за следващия сезон? От България, от чужбина? И от България, и сигурно ще вземем и от чужбина. Удачен ли беше този вариант за провеждане на първенството? Сега определено, като гледам, не. А как ще бъде до година първенството? Имате ли да е? Това не мога да ви кажа. Вероятно ще се вземе решение на изпълкома. Но според мен при 12 отбора, ако се срещнат по 3 пъти отборите, смятам, че ще има по-реална представа кой къде е. Сега, поне така, както гледах класирането, примерно Славия ще има точки, колкото има 6-тия или 5-тия. Някой ще бъде с точки, колкото са 4-тия Берое. Не изглежда съвсем приятно. Днес главният тренер на среща направи дебюта си в А-група. Един друг на стадион Българска армия закри своята кариера, направи бенефис Христо Христосков. Идват ли светли дни за българското съдийство? И двамата са македонци. Значи единият македонец прави бенефис, другия прави дебют. Дали идват светли дни? Има много добри съдии. Значи всичко опира до възпитание, менталитет и аз много пъти съм го казвал. Ако ние, президентите, не търсиме съдиите за съдействие, те ще си свират нормално или поне толкова, колкото могат. При натиска, който се оказва от ръководителите на клубовете, се получават и тези извращения. Това ощетява клубовете по веригата. Много години съм в тази, не искам да нарека точно как мисля, българска футболна действителност. И знам едно, че всеки се заблуждава, че един съдия, като му помогне един път, след това е застрахован да не го пореже. Но тогава се намесва някой друг с по-добра оферта и положението става неудържимо. Имаше ли фейрплей това първенство? Като цяло? На базата на класирането, според мен да, защото наистина Лудогорец напълно заслужено е шампион. ЦСКА, въпреки проблемите, играеше и се бореше до последно. ЦСКА, разбрах, че и днеска е победил Литекс. Левски, извинявам се, е победил Литекс. Значи надига глава малко късно, но края на краищата може би тотално трябва да се вземат мерки. В българския футбол влизат разни олигофрени,
с качулки, без качулки, обличат, събличат, влизат в стаите на футболистите, диктуват кой да играе, кой да не играе, кой да бъде президент, кой да не бъде, палят стадиони. Край на краищата и какво се случва, защо не се взимат мерки, защото следвали избори. Ами хубаво, те сега идват европейски, след една година ще бъдат кметски, после ще има за парламент. И ние вечно ли ще седим и ще гледаме. В една Гърция закриха фен клубовете в отборите и нещата по стадионите се умирих. Виждате какво е положението и в Англия, в Германия, навсекъде. Само ние правиме компромиси за всекакви другирани идиоти и олигофрени. Унищожават имущество за стотици хиляди, за милиони левове и държавата седи безучастна. Крайно време е този министър на вътрешните работи и хората, които управляват тази държава, един път завинаги да сложат край на този произвол, защото каквото и да се построи и нов стадион и каквото и да е, след като има такива изтъпления, футбол няма да има.